Здравейте, приятели! Здравейте, приятели! В днешното видео ще тестваме митове за играта Super Bear. Ден работят. Айде започваме. Сега скачим и тук. Напишете в коментарите какви игри искате да играем в канала. Така. Гледаме. Сега, първият мит е, че мога да използвам магазините за трамплин. Добре. Работи. Продължаваме към следващия мит. Следващия мит е, че ако отидем и тук, и цъкнем тук, така почвам да скачам, всъщност ще мина през стената и ще отида в следващия лорд, без да взема тия меча. Това не е да получи. Този мит е пълен скам. Да продължаваме с следващите митове, които ще работят. Сега да продължаваме. Кой мит да тестваме? Добре, следващата мит е, че ако стоиме тук на топките, всъщност те ще свършат. Това няма как да работи. Това е спаунер на топки. Не е машина за автомат за топки. Няма да проработи. Този мит не работи. Топки не се изпълват, а падат. Следващия мит е, че всъщност, ако отида и тук и сега така ще се засиля и ще скоча с засилка и ще ми бие демидж. Че тази игра има фул демидж. Това не е вярно. Следващия мит е, че можем да се катерим по стените. Това мит е верен. А всъщност, това ми навежда на мисълта. Ако мога да се катерим по стените, няма да е по-лесно, даже по-и тази стена. Добре. Хора, използвайте това между даже и ти помагам. Не е просто някакъв мит. И вижда, ако започвате играта и тук като минавате, всъщност буквално не е нужно вие могат да минете от тук. Аз когато започнах да играя Super Bear, не се сетих. По-късно тяхто мит. Следващия мит е, че можем да убием боксовите крушедмеки, не съществуват вече. Да ти спални следно. Добре, мисля, че това мит хем работи, хем не работи. Броим и двете. Това ще можем да видим, да не сте диспалнала, но реално умира заедно. Броим горе да работи. Следващия мит е, че можем, ако е така се нагласим екрана бързо, можем да видим какво има в тези къщи. Да го вземем. Бързо така. Добре, това не работи, ще трябва да заплатим екрана си. Ама това е пълен скам, баба. Пълен скем.
продължаваме. Следващия мит е, че можеш да плуваш нагоре на фонтана. Брат, така терас не плувам нагоре. Няма как. Не работи. Много далече от нея. Чакай малко. Ми се сейфнал играта. Аз от много време съм играл Супер Беар и не съм снимал клип на Супер Беар изобщо. Така че това е много добре. Така, приятели, това беше видеото. Ако ви е харесало, поставете лайк, абонирайте се за канала и пишете в коментарите, искате ли да направя поредица на играта Супер Беар. Чекай малко. Има още един мит, който искам да променя и след това чао. Е, че можем да крадем от айтемите тук. Тези парички ще мога да се ги крадем. Ето, чекай да не се скочим. Така ще мога да ограм магазин и се да съм GTI. Добре, това момент не работи. Да, това беше видеото. Чао, приятели, до следващия път. Какво бе? What?